Чорбърджи, честита нова година, да сте живи и здрави, да са ви пуни опори, да са ви пълни камбари с жито, а домовете с здраве, щастие и богатство. Живи и здрави да сте, Господ здравие да ви дава. Благодарим, войводо, от твоите уста у Божите уши. Добре сте ли дошли, суровашкарска дружино, и доброчестина донесли. Да дава Бог здравие на вас и на нас. Да се роди, дека рано оди и не оди. Да натегне земя от плод, да нахрани гладнио и беден народ. Помоляваме фотографите, дръпнете се страни, за да може да се виждат изпълненията. Благодаря ви. А ти, невесто, да си весела и честита, да грееш като читка у градина. Благославя ви и те даруем. Колко златни педари има на този гердан, колко челят да ни се народи. Я, мило внуче, запей една гралска песен, да поздравиме нашите гости, че на този ден у нас всеки суровашкар е като Божи дар. Слънце зайде за гора зелена, слънце зайде, мрак по поле пада, те дърви се ред по редом, кой да иде за вода студена, те дърви се ред по кой да иде за вода студена. Ей, войводо, видиш ли това малко момче с заешко сърце? Давам ти го сега да го водиш от твоята дружина и да ми го върнеш един ден със слънско сърце. Благодаря. А вие, сирджи, що стоите и гледате? Я бърже заспирете кралско. Атека, играйте, суровашкаре, играй, народе, весели се, играйте, старо и младо, пробвайте ситно оро, кралско. И накрая пожелавам, нека е безмерна Божията благодат върху всички нас през настоящата 2013 година. Амин!
група от село Копаница, то изпратете СМС на номер 1299 с текст 43 за всички мобилни оператори. Сурвакарска група, село Копаница, община Радомир, област Перник. Нека да проследим изпълнението